Ти ще ме заведеш ли да обираме банка? Как така да обереме банка, бе? Споко, бе, тате. Това е ескейп стая. Обърта банка. Където Жор си празнува рождения ден и аз не можах да отида. Не може сега, Еки. Тогава ще питам мама, какво е това барабанче, за което говорише с така бензиностанцията? Ах ти малък. Добре, да тръгваме. Благодаря ти, тати. Сега знаеш ли къде отиваме? Вкъщи? Не, да ми купиш играчка.